Откакто използвам продуктите на Йонка, мога да кажа, че кожата ми е с много по-добър вид и въобще качеството на кожата ми е много подобрено. Ще ви споделя какво правя и какви продукти използвам. Едно от най-важните неща е да почистваме своята кожа преди да нанесем серум или крем. Използвам гел на Йонка, който е за почистване. Това е задължително. Мога да го правя и сутрин или вечер, но основно го правя вечер. След което с тампон поставям няколко капки от мицеларната вода, която много добре премахва грима. Почиства много добре и порите. След което впръсквам от лосиона на Йонка, който е за различните типове кожи, в моя случай за смесен тип кожа. Уха е страхотно, успокоява. След като приключа с почистването, преминавам към едно, как да го нарека, невероятна храна за кожата, той е тип серум, след което стигаме до божествените масла на Йонка, както аз ги наричам. Това са четирите вида бустери за различните проблемни кожи, т.е. за различните проблеми, които може да има една кожа. Започваме с Hydra Plus. Това е хидратиращ бустер с касис, който изключително добре хидратира кожата. Аз го поставям вечер и спя с него. Понякога го смесвам с крем номер Fito 58, но понякога просто го поставям по-обилно. Поставям го и върху шията си, защото много жени не се грижат за своята шия. Да не забравяме, че тя е тази, която издава възрастта. Така че понякога го слагам без крем и спя. Втория бустер, това е Nutri Plus, който обаче не е за мен все още. Той е за по-зряла кожа и моята майка го използва. Това е подхранващо и енергизиращо масло. Третия бустер е бустер с антиоксидантно действие Defense Plus, един от любимите ми. Защо? Защото той предпазва кожата от вредната околна среда, от стреса. Lift Plus, това е за стягане, когато вече кожата има по-отпуснат вид. Контура, когато започне да се разваля върху кожата, се използва лифт. Това е стягащия бустер с розмарин. Да не забравяме околоочния контур. Един перфектен за мен продукт, който е с розмарин, специално за тъмните кръгове и бръчиците около очите. Но той, пак казвам, много добре действа на тъмните кръгове. Йонка е френска козметика, изцяло натурална, с етерични масла. Затова съм се спряла на тази козметика, защото в нея няма нищо изкуствено, нищо агресивно и в същото време е прекрасна превантивна мярка срещу стареенето.